Северо-Западен университет, освен на професионалните знания, които натрупах, аз получих и много ценни уроци в живота. Научих се да вярвам в себе си на първо място, като човекът, който ме накара да вярвам в себе си, е преподавател тук и до ден днешен е мой научен ръководител. И не само. Другото важно нещо е, че тук се научих да отстоявам себе си. Да не съм част от всички, да съм аз. Да имам собствено мнение, да имам критично мислене, които са неща, за които надали ти трябва университетско образование. Може да ги получиш и на друго място, обаче аз ги получих именно тук. Здравейте, колеги! Аз съм Джамиле Ахмед и уча в ИУ Неофит Рилски. Специалност международен бизнес съм в трети курс, а днес сме се събрали тук, за да открием научна сесия към катедра икономика с моя разработка на тема икономически перспективи за развитието на социалната и солидарна икономика в Република България. А може ли да попитам каква е ролята на социалното предприемачество в икономиката? Социалното предприемачество има за цел да подобри условията за живот и работа на хората и в същото време да реализира печалба. Технологията на хотелиерското обслужване е съвкупността от всички операции, свързани с реализацията и потреблението, като те се изпълняват в определена последователност. Красивото аранжиране на масата е залог за хармоничен интериорен завършек и добро настроение. Здравейте! Добре дошли в спортно-възстановителен център Бачиново. Здравейте! Спа и уелнес туризма поставят здравето и благополучието в центъра